Ние сега ще продължим темата да си говорим за рисковете, които крият новите технологии, как могат да ни следят и кои са заплахите в интернет пространството с следващият ни гост, експертът по киберсигурност Явор Колев. Здравейте! Здравейте, добро утро! Да започнем от там и темата на нова за изкуствения интелект, който видяха нашите зрители. Колко опасен всъщност може да е той? Наистина ли може да говорим, че сме създали едно чудовище, което не знаем как да управляваме? Или може и то нас да започне в един момент да ни управлява? Рисковете са големи. Както видяхте, полезните приложения на изкуствения интелект са огромни. И разбира се, той трябва да се развива, но трябва да се направят и съответните регулации. Виждаме, че Европейския парламент през последните две години се въвеждат регулации, обсъждат се, пътна карта за развитие на изкуствения интелект. Но според мен всъщност трябва да се мисли в глобален мащаб, да се правят регулации на глобално ниво, на световно ниво. Тъй като ние не знаем докъде са стигнали в развитието на изкуствения интелект в Китай. Има така откъслични данни, че те са много напред. В Съединените щати също знаете, че се развива изкуственият интелект изключително динамично. И може дори в България, както виждаме, вече навлиза. На да, дори виждаме и в... Разбира се. И именно заради това трябва да се... да има глобална регулация, която да дава възможност да се контролират такива престъпни дейности. Европол преди седмица предупреди, че изкуственият интелект може да се използва за създаване на фишинг атаки, изработване на зловреден софтуер, който да се използва за различни типове кибератаки и даже да улесни работата на съвсем неграмотни киберпрестъпници, така че да извършват сериозни киберпрестъпления. Ще победи ли обаче изкуственият интелект човека, човешкия мозък, защото дори да се опитаме да създадем регулации, може да се окажем, че всъщност няма как да го контролираме. Той да победи регулациите, които въвеждаме. Преди няколко дни водещи бизнесмени, Илон Мъск, собственика на Google и други, и на Microsoft, поискаха дори спиране на разработките за определен етап, докато наистина се въведат такива регулации, които да гарантират развитието в рамки на изкуствения интелект. Знаем, наскоро ми попадна, че например в Съединените щати университетите гледат с особено внимание, защото пък част от студентите го използват по време на изпитите си. Тук в България как стоят нещата? Правят ли се изследвания? До каква степен той вече навлиза в живота ни? Аз мога да коментирам това, което касае престъпното използване на изкуственият интелект. Вероятно, има множество разработки и в наши университети, които са в полза на обществото, в полза на хората. И естествено, че всяка една държава трябва да развива, да се развива в тази област, за да не изостава от останалите. Колко сигурни обаче са технологиите, защото всеки един от нас използва телефона си, различни приложения. Как да сме сигурни, че данните ни са защитени и може ли навлизането на изкуствения интелект да създаде също риски в това отношение? Разбира се, че може. Знаете, че през последните три години на пандемията, на коронавирусната пандемия, целият ни живот преминаваше в интернет пространството и работата от дома, и пазаруването, и интернет разплащанията, и децата ни, които се обучаваха, да не изброявам всичко. И това постави пред сериозен риск използването на технологиите и атаките от престъпниците. По доклада на Европол за тежката организирана киберпрестъпност, данните сочат, че през тези години с 300% са се увеличили киберпрестъпленията и естествено, че трябва
много активно да се работи в областта на киберсигурността, на защитата на устройствата, на защитата на мрежите и на различните приложения, разбира се. Как ни следят технологиите именно чрез тези приложения? Защото много често ни се случва, дори в разговор с приятели за определен продукт или по различна тема, много скоро след това да ни излязат и реклами в приложенията чрез телефоните и социалните мрежи, които използваме всеки ден. Да, изкуственият интелект наистина се използва в тази област и е полезен, тъй като ни предлага това, което, от което се интересуваме. Но също е и опасен, защото крие рискове за нашата запазване на нашата самоличност, за личния ни живот. За това са необходими регулациите и това, което се обсъжда в Европейския парламент е именно защитата на живота на хората. Може ли да ни дадете един съвет, чрез който да защитим данните си, специално от мобилния телефон и приложенията, които използваме? Нещо, което трябва да ни... така, нещо, за което да внимаваме. Доказано е, че успешните кибератаки, над 95% от успешните кибератаки, се дължат на това, че не се спазват елементарните правила на нетикета, на киберхигиената. А те са ясни. Използване на сложни пароли, антивирусни програми, различни пароли за различни приложения, които използваме. Всеки може да погледне в интернет такива правила, които трябва да следва и да не бъде жертва на киберпрестъпления. През седмицата страната ни попадна в така черен списък и под специално наблюдение на Америка заради онлайн пиратството. Защо този процес все още не може да се изчисти у нас? Мисля, че вие споменахте, че това за първи път се случва през 96-та, сега сме 2023-та. Защо няма напредък? Тогава наистина ние бяхме страна втора в света като пират. Произвеждахме над 50 милиона пиратски компакт диска годишно и съвсем основателно влязахме в този списък. Впоследствие усилията, които правоохранителната и правоприлагаща система постигнаха, ни извадиха от този негативен списък. Отново пак влязахме през първото десетилетие на 2000-та година и последствия усилията, които полагахме по противодействие на онлайн пиратството, ни извадиха от този списък. Сега отново влизаме, но това е закономерно, тъй като онлайн пиратството се наблюдава от всякъде. Това не е пазара на Димитровград, в който се предлагат фалшиви стоки. Това е пиратство, което се наблюдава от цял свят и трябва да бъдат предприети много координирани и ясни действия, така че да се ограничи онлайн пиратството. Към онзи момент нямаше легални платформи, сега легални платформи за разпространение на културни продукти има достатъчно, знаете за Netflix, Spotify и така нататък, които срещу съвсем малка сума можеш да достъпваш всякакво културно съдържание. Това ли ще е бъдещето и доколко могат да навлязат у нас? Защото, знаете, при нас много често сме се свикнали просто от някой сайт да си изтеглим филм, но това пък е незаконно. От някой торент тракер. Да. Разбира се. В Европа има много добри практики и световната практика, която ограничава използването на такива торент тракери, такива пиратски платформи. И знаете, че там административни глоби се налагат на потребители, които си позволяват да разпространяват продукти на авторското право. Това може да бъде приложено и тук в България и да бъде ограничено пиратството. Аз съм сигурен, че администрацията нашата ще предприеме необходимите стъпки, така че България да не бъде единствената държава членка на Европейския съюз в този негативен списък, защото това води след себе си до сериозни последици по отношение на инвестициите, на развитието на интелектуалната собственост, на продукти на интелектуалната собственост в България. Знаете, че компания, която има интерес да инвестира в високотехнологични производства, да
използва ноу-хау. Тя, когато знае, че в тази държава не се защитават авторските права и има риск от кражба, няма да избере България като такава дестинация за инвестиции. Така е, в крайна сметка казвате, това слага едно петно върху имиджа на България. Има мерки, които да се предприемат и занапред. Трябва така, да се вземат сериозни мерки. Сериозни мерки. Надяваме се, ще следим тази тема. Благодаря ви за този разговор. Една тема с продължение за това какви опасности крие интернет пространството и особено с развитието на новите технологии.